Над 300 са монтираните камери за видеонаблюдение във Враца. Това съобщи кметът Калин Каменов в отговор на запитване на сесията на Общинския съвет. 15 на брой 360 градусови камери са поставени на всеки 50 метра по пешеходната зона в града. Видеонаблюдението е с превантивна и контролна цел заради честите инциденти по Търговската улица. Там често стават инциденти, избивания между младежи. Има хора, които си позволяват някой път след употреба на някакви вещества да влизат с автомобили, с мотори, така че вече улицата е абсолютно обезпечена с камери от всякъде. Освен от фирмата за видеонаблюдение, камерите се следят от дежурен служител по сигурността, инспектората и районното полицейско управление във Враца. Поддръжката им е възложена на външен изпълнител. Наскоро имахме нова процедура, има вече нов договор с нов изпълнител. Като на нова изпълнител е вменено обединяване на софтуера на всичките видове видеонаблюдения в града, правени през годините, тъй като се оказа, че всяка фирма, която е правила участъци през годините за видеонаблюдение, го е правила на различен софтуер. Сега всички камери предстои да бъдат обединени в един софтуер, ще бъдат обединени като едно видеонаблюдение. 4 са пунктовете, от които се следят камерите. Ежегодно съвместно с полицията се правят заявки на кои места в града и в общината е нужно да се поставят нови. Води се и статистика на нарушенията, констатирани от видеоустройствата. Знаете, че тази година в бюджета приехме средства за монтирането на видеонаблюдение и в селата, така че и там софтуера ще бъде обединен в общия на общината, така че всички да се гледат на едно място, на един софтуер, обединени и да може да се засичат едновременно. Предстои тази година да бъдат монтирани камери и на още няколко кръстовища в града.